е откъм нас, кой ще бъде против нас? Надеждата е в него, знай, името му е Адонай. Възпрат, в морето прави път, вяра име в него знай, той е твоя ходатай. Бури ли ще го възпрат, в морето прави път, вяра име в него знай, той е твоя ходатай. Ако Бог е откъм нас, кой ще бъде против нас? Надеждата е в него, знай, името му е Адонай. Ако Бог е откъм нас, кой ще бъде против нас? Надеждата е в него, знай, името му е Адонай. Той отне греха и живот ни обеща, със сила той възкръсна, победи ада и смъртта. На кръста той отне греха и живот ни обеща, със сила той възкръсна, победи ада и смъртта. Ако Бог е откъм нас, кой ще бъде против нас? Надеждата е в него, знай, името му е Адонай. Ако Бог е откъм нас, кой ще бъде против нас? Надеждата е в него, знай, името му е Адонай. Ако Бог е откъм нас, кой ще бъде против нас? Надеждата е в него, знай, името му е Адонай. Ако Бог е откъм нас, кой ще бъде против нас? Надеждата е в него, знай, името му е Адонай. Ако Бог е откъм нас, кой ще бъде против нас? Надеждата е в него, знай, името му е Адонай. Ако Бог е откъм нас, кой ще бъде против нас?